Берое за мен е отбора на моето детство. Това е отбора на моя баща, който вече не е между живите отдавна. Берое, с Берое свързвам всичко най-хубаво от моите години от ученик, детство, вакансиите в Стара Загора. И Берое завинаги ще остане в моето сърце. Пожелавам много, много хубави години, много успехи на този велик български клуб. Берое!